точно така да го разбера. И сега вика, дай ми вика едно листо от един днешен ден да го покажа на учителите и да той вика да го изпитам. И миналата седмица го бях пратил от Явор. И той казал, това е чинър. Вика, слаб 2. Явор е. Това е Явор. И той като Фидел Кастро. Пире? И българин. Куба Либре. Кастро българин. Дайте. Среден пръст. Ти си ми снима нещо до настройките, разбираш ли? Ние нищо не разбираме на тази камера. Той си има някакви настройки до интересни. Само ръководство на потребител, що е си учил? Ръководство, толкова работи. Се правих. После кой не снима? Я виж от коя страна. Добре го бъдеш. Мерилин. Я да имате кабарлан брада. А него така че супер. София Лорен. Преди 30 години. Две порции, това стига. Аз казах, ти знам, Точно е 2 пъти по 200 грама. не съм казал колкото това. Те ли са? Нищо, давай. Ще го сложиш хартийка. Да вкъщи. Давай го и другото. Не бе, той ги донесе 2 по 200, ето едно. Дай го донеса малко. Дай го на колена. Златев, обърни се да снимам мустака, бе. Направо си като горския цар. Страхотен. Община Бургас, здравейте. Добро утро. Да видите по канала на MTV. Това е Златито, мой човек от Тедевен, 72-76 година. После? После идва водата в Косово. После казарма и така нататък деца и в живота си мина. Ай, снимай бате Божо. Сега искам един въпрос към бате Божо да отправя. Верно ли е съобщението от днеска? Въпреки Герой направо. Въпрос към Рош. Ще го проверим. Иванци, вар! Сега? Штръкни моя сина и дал така го мани да го има. Това е Златев, нали да не съм объркал нещо?